Една благодатна сряда. Благодаря. Благодатната сряда. Това бледо небе и яркото слънце на ранния март чакат огромната стара липа в оспорвания двор да се събуди. А знам добре колко зелена става тя и как опоява миризмата й. Не съм сигурен дали е по-добре да продължа да наблюдавам, докато благословеният следобед преминава в хладна вечер. Или да си взема кучето и да се запилеем отвъд липата и ореха, някъде 7-те градини на квартала. И всичко си има предимства. Да се измъкна навън и да дишам слънчевия въздух, пък и да пия 2 бири с киро. Си е хубаво. Или пък да си взема книга в парк и да се правя, че чета, докато дърветата се протягат пред паролет на просеница. Но не е лошо и другото. Да си бутилирам след обеда, да си го мисля и записвам, а след 30 години да го извадя от мазето срещу светлината да го вдигна, тя ще е същата следобедна светлина, и лако му да примлясна, понеже ще се получи в стар коняк този хубав ден. Така добре замислена. И за живеене, и за запомняне. Накрая мисля, че ще питам кучето. А то ще каже, лут ли си, нали след 30 години няма да съм там? Така че я дай да излизаме.